Здравейте, твичери! С Марто отиваме в затвора. Ще ловим риби буквално в затвора. На казичене. Да видим дали има нещо. Марто твърди, че имало яко штуки. Според мен няма нищо, ама ще видим. Вие за всеки случай се абонирайте. Ако някой има връзки в затвора и може да ни вкара в затвора да ловим риби буквално в двора, защото има някакъв гьол, да пише долу в коментарите. Ма ти виждал ли си го? Гьола в затвора. Е, сега ще го виж, той си виж. Вижда ли се? Да. Ако не дадете предложение, аз ще... престъпление да направим. Аз ще повдигна, Марто, понеже е по-лег да прескочи, да прескочи оградата и да влезе в затвора и да лови малко риба в затвора. Ето го гьола на затвора, хора. Ама дали ловят затворниците тук за терапия, щеше да е интересно. Ей, това там е централен софийски затвор, хора. Странно, в техния гьол би трябвало да има яко риби. Защото едва ли им дават да ловят. Тук някъде завода на чипита и така яко мирише на круасани рано сутрин. Носите някаква жестока воня на круасани. Уникално. Няма как да го подушите, ама направо почва ми стържи корема. Въпреки че не ям круасани, много вкусно мирише. А за сега няма абсолютно никаква следа от риболов. Но оставаме позитивни. Марто каза, че му е последвал костур, което дълбоко се съмнявам. Защото избора на гьола е негов. Ето тук е най-хубавото място на гьола. Сега ще го покажа. Да се надяваме да избръмчим някоя штука. Штукендър до штукендъра, батко. Дали беше тук това? Това някаква умрела патица. И аз чух нещо за шляпа. Точно под клоните в един храст. Нищо чудно да е бил хищник, който гони оклеите. На шигара ме етап аз трябва да превържа, хора, защото съм с 0.20 костурско. Слагам 0.46. Ето пак ви показвам най-простия елементарен и бърз възел. Правите кюбче, ето го виждате от тук. След което промушвате, виждате как държите. Промушвате го и след което навъртате 10 пъти. Е така. Няма по-бърз и по-елементарен възел от този. Сега за здравина е доста спорно, със сигурност FG-то е по-здраво от него, обаче като бързате то е перфектен. Става за под 10 секунди. И затягате. Бавно и затягате. Хубаво. Сменяме водоема, защото тук бяхме абсолютно капони, ах мудър. Освен Марто каза, че някакъв костур му е подгонил, но според мен е гигантска каракуда. Каракуите бяха обезумели и шляпаха като штуки, сега се размножават и нямаше нищо, сега сменяме мястото. Нещо на фиша, допреди малко мятахме какво ли не, само по-леко, нямам никаква представа какво е. Абе, каква пастърва? Клен, клен ли е, бе? Да. Клен дивак на фиш, хора. Гледайте го с първото мятане. Добре. Гледай го, бе. Удари много яко. Леле, гледай го, бе. То е буцичка. Еба ти кефа, брат. Чай да го дигам ли? Леле. Ох. Тластък. Тластък. Ето виждате рибата, ударила се право в десетката, много яко натреса, аз го помислих за щукле. Тук сме пак в андърграунда, пак по някакви циментени мостове. Тоя клен ни дигна настроението и сега ще го връщаме обратно. Времето е шит. Много често се случва кленовете да ударят на такива големи силикони, особено през зимата. Сега не е зима, ама ето го вижте, много красива рибка. Рибата е ледена, хора явно запуснали панчарево и заради това са в зимен режим кленовете и не взимат на воблери, а на силикони. Ох,
Рязко се смени времето, пробвахме тук на реката да видим дали няма някоя штука. Обаче излезна хубав клен. Сега отиваме да търсим штуките на едно друго място. Сменяме вече, това ще ни е трето място, което сменяме. А е 10 часа. Да видим там, да, е 10 часа. Нямаме много търпение да ги чакаме на едно място, но а времето сутринта беше прекрасно, топло и изведнъж някаква буря, 20 км вятър, та сега ще проверим мита дали има изобщо штуки във вятър. Защото гледайте какво става с клоните на дърветата отвън. А ето, това няма много клони, ама и тия мога да ги видите. Та пожелайте ни успех, да успеем да хванем поне някоя штука. Ако избръмчим някой глиган метър, метър и нещо, ще е най-добре. Да спим спокойни. Да, е, докара я. Штука ли, бе? Хубава. Добре, добре. А, не. Кефалбата не. Къв кефал, бе? Чай, че ни е трудно, фърлихме котва. Колегата от каяка тук що успя да хване кефал. Сега ще ти го докара да го видим, ако успее да го извади. Фана ли го, бе? Дай го тук да ти го гепнем. Голем ли е? На кво ти удари? На кво ти удари? На клатушката. Дай ще ти го гепна. О, хубав е, бе. О, добър е, добър е. Ти няма как да го фанеш. Много е добър човек, аз му гледам перката. Дай да се сдвоиме, ще... Бле, то кило, бе, братчо. Вика. Байко, каква бурка. Дай насам. Ева, фани, фани ни греблото. То е много дърта риба, човек. Майко! То е много добър, бе, човек. То е трофеен. Ма я гребни към него. О, готов си. Е, сега ще избутаме. Че, майко, брат. Вика, не е голем. Как ще не е голем, бе, това? Майко! Ева, ева, чичи, ева, чичи. Майко! Шаран, бе. Какъв шаран, бе, бе? Не, бе, кефала, ма огромен. Колко шаран? Гей, какъв е огромен, бе, човек. Имаш и метър, бе, да го мерим колко е голем. Не знам дали съм взел метъра, ама е огромен то. Повече, върто, това е... 50 плюс. Това е си е трофейна риба за кефал. Това е дърт на Библия. И е кило плюс. Да, да, да. То устата му е кът на сом. А ти какво е, ти го помисли за штука ли? Аз мисля, че штуки така се белна. Да. Това викаш сом ли е? Ма девето, аз като го видях как се такова, ти викам голем ли е, ти викаш не е. А, на видео ли съм? Пусни да. На снимка. А, бе, тук е верно много плитко, бе, бак. Да. Връщаме този гигант, това е риба поне на 20 години. Дай го мернем. А? Дай го мернем. Добре. Е, сега го премерихме. Кило 420 е рибата, трофейна за размерите си, сигурно е на 20 години. Около 50 сантиметра. 50 санта, плюс. 52, 3, нещо такова. О, куче, как ме да му крити, да унище. Намерихме скъсан живарник, хора, но без риба. Но пък имаме живарник. То е на 100 години, братле. А, не, то си от към лодката, бе. Но сме прости. Намерихме живарник, хора, и той бързо. Не, бе, с лодката с... Костур ли, бе? Дръж, дръж! Чай, че той един я пичва на един голем костур. Дръж го във водата. Аре, Ники, затварям ти, че имаме, имаме ситуация. Ай. Батко, какъв е тоя костур, дето влачиш, бе? Ела на същата схема. А, не, ич, ич. Голем ли е? Голем е. Има ли 50 сантима? Чакай, чакай. Дали не е буца? Абе, гледай с какви хилови, човек. Едната ти е изправена, да знаеш. Уоу, браво, бе, момче. Имаш и клещ, да сгънеш малко. Имам, да. Чи майка, не, сумее. Сумее. Само сумее. Тоя път сме с лодка и е малко по-опасно. Тоя тегъв, брат. Охо. Ако си го фанеш.
Леко, леко. Изи бой, изи. Ох, ковнал се, супер се е ковнал, хора. Его. Тая блесна нещо ги побърка, чакай аз ще мръдна малко по-насам. Внимавай, че... Дигни го с блесната, брат. Не, не, не мога го фанеш това, нещо тука, брат. Казвам ти нещо тука, фани го. Ох! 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 На блесна от iPhone. Първото мятане, беше ли беше? С първото мятане давахме почивка на местото от 1 час. И сега пак с първото мятане. Смазване. На Марто въдицата отиде, спряхме тука за обедна почивка. Обаче почнаха страдик. Ей, багабон ти. Вие са опасни. Ей, как хапе. Ей,